говорихме по различни сериозни актуални теми от ежедневието и не само, но в следващите минути ще говорим за чая и ще пием чай. Тук в нашото студио е господин Ралф Янеки, много известен чаен дегустатор. Тук е в България по покана на българска фирма. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Превод в ефир Мариана Хил. Добро утро и на вас. Добро утро. Със сигурност за вас подготовката и ритуала на подготвяне на чай е изключително важно занимание. Откъде започна интереса, вашия интерес към тази напитка? Аз произхождам от едно старо семейство с традиции в продажбите на кафе. Исках да направя нещо различно от своите предци. Ходих в Англия една година. In einer englischen Teefirma gearbeitet. Работих в една английска фирма за чай. Da habe ich dieses tolle Produkt kennengelernt. И се запознах с този невероятен продукт. 5000 години история има чая. Und einer unglaublichen Vielfalt. И невероятно многообразие. Има различни легенди за това, за възникването на напитката. Коя бихте ни разказали вие? Коя е достоверната? Най-любимата ми легенда е, че китайски император unter einen Baum eingeschlafen war, заспал под дърво, ein paar Blätter in heißes Wasser gefallen sind. Докато той спал, няколко листенца попаднали в гореща вода. Und die Blätter in diesem heißen Wasser gezogen sind. Всъщност попили се и се разтворили във водата, докато той спал. Der Emperor dieses Getränk getrunken hat und събудил се, отпил от чашата и изведнъж се почувствал окрилен. Това е историята. Да, се стигаше. Това е любимата ви история. Да. Най-любимата е от много. Много ги има. А какво означава да човек да бъде чаен дегустатор? Тифа Коста е... Дегустаторът има задачата да оцени различни проби от чай, различни мостри и след това да смесва тези различни видове чай по рецепта, за да държи качеството винаги едно и също. Същото е каквото правят сомелиерите във винарската област. Ми се струва, че за сомелиерите се говори повече. Ja, sie erzählen sehr viel. Ами да, говорят, разказват разни неща. Über Tee kann man aber genauso viel erzählen. За същото може да се направи обаче и за чая. Точно толкова има какво да се каже. Какви умения е необходимо да има един чаен дегустатор? Zuerst einmal Liebe zum Tee. Най-напред трябва да има отношение, обич към чая. Ein bisschen, ein kleinen Hang zum Perfektionismus. И малко уклон към перфекционизъм. Und den Ehrgeiz, das Besondere zu finden. Също да търси, да има хъса да търси особеното. Und ganz wichtig ist es, mit ganz vielen Kulturen umgehen zu können. Има възможност човек да общува с най-различни много култури. Да, вие сте създател на своя собствена колекция. Selbstständig. Sie haben ihre eigene Kollektion. Не, за тези 5000 години не е ли открито всичко? Für die 5000 Jahre ist nicht alles. Свързано с съчетанието на различни аромати в чая. Mit Tee und verschiedene Aromas. Es gibt schon alle Tees. Да, има всички видове чай вече, има ги. Wir versuchen, обаче ние се използваме der Teekultur, уменията си, този свят, тази вселена на културата на чая, in eine Marke zu bringen. Показана на пазара. Wenn wir schauen nach Russland, wo Tee sehr süß getrunken wird. Виждаме как се пие чая в Русия, например, много сладък. In England, в Англия с много мляко понякога. In Indien mit ganz viel Gewürzen. В Индия слагат прекалено много подправки. Oder in Marokko mit Minze. В Марокко с мента. Und all das versuchen wir unter ein Dach zu bringen. Се опитваме да ги съберем и да ги сложим под един покрив. Какъв чай пиете вие? Ich selber trinke morgens. Аз самия от сутрин. Ein English breakfast tea mit milk. Пия сутрешен чай за закуска, английски, English breakfast. Und am Nachmittag einen Oolong tea, einen halbfermentierten, zwischen schwarzen und grünen tee. Той е полуферментирал. Той е на границата между зелен и черния чай. Истина ли е, че черния чай е толкова силен, колкото кафето? Има същия тонизиращ ефект. Кофеинът е кофеинът такъв, какъвто го имаме и в кафето, така и при чая. Само че кофеинът в кафето
е свободно разградим в тяло, в организма. Изведнъж попада кофеина ударно в организма, докато от чая кофеина попада по-плавно. Може би е време да ни приготвите. Не знам какъв чай ще ни приготвите, пък ние ще говорим през... Продължаваме да говорим през това време. Ако имате... Искам да ви предложа зелен чай, зелен чай, ароматизиран зелен чай. Вътре и виждате розови листенца, листенца от розов цвят. Това е много красив. А също и листенца от слънчогледови цветове.